Здравейте хора, аз съм Готник и днес видео не слагам един клип епизод 2. Някои приятели се плакаха в къщата, казаха, че смотана, казах практично е. Факт. Ти ми малко, ти би като главата. Те са много бе. Те са има... Не мога да тичам, мога. Мога да тичам, мога да спя, мога да преба тези хора и да си ставам и отивам да ловя, защото те сигурно са останали бе някак. Изведнъж да ги да ме гонка за 5 секунди. Shit. Сега се правя, че искам един лък. Майка ти гроза се наила ви. Ушкай. What the fuck, дейка направи. Умре ли? Shit the fuck. What the fuck, как ми издвигна и как да ти... Да ги... Реле него те... Въртат. Отдепаме. What the fuck. Вратата ми няма. Иллюминати към филме. Огдем. Не ви пасния падре. Първото ми убийство в играта. И аз ще си търся мъщение. Мъщение! Мога да се брава лък. Вие не можете да смога. И когато мога всичко. Например, затворя сега се няма право с другата ръка. Как ще го затворя с ума ми, аз да не съм тук Динамо. Ако не знаете кой е, търсете в YouTube. Динамо! Ще ви лезе преди такива неща. Крава. Рили него! Ще се върнем, когато съм справил достатъчно кама, си направя негативна вайта, някакъв мъчове и да те фантазиаци. Хора събра маки, ако не сте се усетили, тук съм нарисувал Супер Марио. И сега нека се прибереме. Да знаете, това че към не значи, че ще правя да си взема, просто е смешно така, не че искам да обиждам негдите, просто разбирате ме, нали? Че да не ми пада телефона, ще го хвана с това. Идва там! Как стана това? Виждате ли го това тук корени? Това! Видяш? Изглежда като един голям... Като кажа сигурно ме разбира парите с и с паркур! Исках да падна, но не стана.
Познайте кой съм. Аз съм Черепа Морис. Не, това е тук да се си служил тиквата. Да. И ще си върнем след малко. Чао. Хора, върнах се. Нека да убием тази овца тук. Какво ми стана косата, бе? Чакабам. Ами, което искаме да направим в този епизод, да намерим айрон. Това е, че ще си направим една кирка. Ако може диаманти, но не мисля. Лък първо. Но за какво ми? Ти дори нямаш. Такова. Познайте какво. Познайте какво нямам. Стрели. О, шит. Не, че ми гледани канстера, гледайте. Къде гледам? Къде гледам? Къде гледам? Ето къде гледам, за да ми гледате. Ами ще си на... Хора, отидох само за малко дърво и намерих кол. Защо ще ми е дърво да се направи един чеш, защото не мога мъкна на всякъде тези неща, ако умра. Това всичко. И сега да си правя честа. Тук има яката въглища. Ако сте гледали първият клип, искате да имате същата си, нещо ве кефи. В първият клип има, където я вкарам измисля си игра. Моя вкарате и ще същото. Да си виждал. Мъчни! Да си виждал. Ти ли ще бягаш от мене, бе? Ти ли ще бягаш от мене, бе? Да, ще бягам, защото съм слаб. Чакайте малко. Направил съм си бутуши и не съм си ги служил. Какъв човек съм аз. Съсипам якия скин, не чисти. Ще не бях по яките обувки. И сега за да гледате так ще напада. Ще гледате. Тук ще ми гледате така гледам като стани, като паднал магаро с кое така гледам. Трябва да си гледам камерата, за да знам дали снима и тези неща. И сега трябва да поглеждам към това, към фейскама. А трябва да гледам към екрана за това, че колкото ми е по-близо до това, което правя, толкова по-добре. Като трябва да сложа тук, става огадно. Тук ще го сложим тогава. Пак не става, мисля. Ние гледам към фейскама и ми се вижда добре супер. Абе, виж, изглежда лесно, защото вие сте извън камерата и мислите, че е лесно, но не е така, много си трудно. Много е трудно, колкото искате. Яката. Ето ми камера добре. Ще е това тук и това тук. Взимам 6 камък и 3 такова. Сега си правя меч. Лопата ми трябва също. Точно ми стига. Ако срещнем пак грава, ще стане много гадно. Знаете, че гравата много ме дразни и просто се побърквам, като видя грава. Падне ли ми грава, викам гадут. Падне ли ми нещо, викам гадут. Тоест се викам гадут.
И преди отидем на мината, това времето на клипа ми свърши. Но! На 15 минути, бейби! Нямам точове, но аз съм мъж. Мъжете не използват точове. Използват светещи пръчки. Не травмотно за какво е. Точовете не ти изгасват и все едно е светещи пръчки. Струва колко? 50 стинги за какво за нищо, само за това. Точовете не ти изгасват да си го държиш в ръкав. Много странно. Много странно. Голяма глупост.